Дами и господа, аз се чувствам много привилегирован да участвам в това представяне, защото мисля, че пред нас наистина е един текст, който Момчил Методиев и Мария Демянджиева са създали с много голямо умение. Казвам това, защото темата за бившата държавна сигурност е тема, която неизбежно събужда страст. Страст от онези, които имат какво да защитават по отношение на нея, и страст от всички онези, които си дават сметка какво представлява бившата държавна сигурност и какво тя е донесла в най-лошия смисъл на тази дума на България. И разбира се, по-лесно е, когато човек се отблъсква с една такава тема на страстта, да пише страстно. Виждали сме и такива текстове, и те имат своето място. Но това, което Мария и Момчил са направили, е нещо много по-различно. Те са успели в тази книга да нападат на огромен труд и огромна обработка на информация, да подходят към въпроса по един достатъчно хладен начин, оставяйки фактите да говорят, без да добавят към тях емоционална окраска. И струва ми се, че това е изключително важно, защото то дава възможност човек да си даде сметка за дълбочината на това явление и неговите последствия за днешния ден. Съвсем различно е, когато човек, стоявайки своята позиция, отхвърля делата на държавна сигурност и на комунистическия режим изобщо. Винаги може да възникне обвинението в пристрастие, докато тогава, когато фактите говорят, малко може да го спорят. Това очевидно е необходимо за България, защото всички си даваме сметка и го повтаряме неведнъж, както посочи господин президента, по този въпрос продължава да има дебат, който се базира най-вече върху неясноти, запазени, скрити факти или опит те да се интерпретират по един митологичен и недостоверен начин. Това, което особено силно се набива в очи, когато човек се сблъска с този текст и с многобройните фактологични и персонални данни, защото в крайна сметка всички събития в историята и в политиката имат и своя персонален субстрат. Това, което се набива в очи, е онази примитивна, могъща по своята разрушителност и едновременно с това елементарна в същината си власт, която ние като че ли започваме да забравяме. Онази власт, която е характерна за тоталитарния свят, за комунизма, и която е по един абсолютно неописуем начин самоволна и не държи сметка за никакви правила и стандарти. Живейки в друго общество, ние често говорим за управляващите, за това, което те правят лошо, за това, което засяга едни или други интереси или права на гражданите. И затова е полезно да си припомняме как в комунистическата държава съществува власт съвсем друг порядък.
Ние се сблъскваме всеки ден с несигурности и опасности, поемаме рискове и се ядосваме за това, че едно или друго нещо може да ни конфронтира неуместно или застрашително. Сърдимо се и съвършено естествено отстояваме правата си. В ситуацията на комунизма няма такива заплахи. Светът изглежда спокоен и това е един от митовете, който ни представят за времето на комунизма, за това как нещата са били много по-малко рискови, много по-спокойни, хората са имали по-малко страхове и в същото време виждаме как в тази привидна спокойна ситуация, във всеки миг, неизвестно откъде, силата на произвола на някаква властова структура, върху главата на човек може да пъв всичко, включително да изчезне и той, и неговите близки, и всичко, което си е мислил, че при нормалния ход на нещата би могло да бъде неговия свят, да бъде разрушен. Нещо, което трябва да се припомня, защото без да си даваме сметка за това, ние не можем да оценим живота, който имаме днес. И в същото време тази книга по един великолепен начин представя една друга страна на нещата. Идея е, че тази власт, която преди малко нарекох примитивна и елементарна, е всъщност крайно простовата, лишена от цялата тази митология на някаква компетентност, ако щете на някакви тънко изплетени заговори, интриги, на умело боравене и придвижване на пешките тук и там. Всъщност една действително примитивна и груба форма на насилие. При това, за да употребя една така съвсем учтива дума, просмукана от дълбока некомпетентност и невежество, което, разбира се, имайки в ръцете си институтите на насилието и властта, е толкова по-опасно. Това също е много важно, защото четейки тези биографии и виждайки що за хора са тези, които са имали възможността да решават нашия живот и които естествено по силата на това, поне в определена своя част са продължили да се домогват до същата тази възможност, човек си дава сметка, че голяма част от нещата, които е модерно да се говорят за подредените сценарии, за блестящо изработените конструкции и интриги, всъщност не отговаря истината. Ужасно е да се сблъскаш с държавна сигурност тогава. Отблъскащо е да виждаш нейните останали метастази си днес, но отражение към собствената си биография не би трябвало да се отказваме от знанието за това, че тази примитивна сила все пак е била лишена от онзи полет на мисълта, от онези приписвани качества, които биха могли да бъдат оправдание и извинение за всички наши успехи. Днес е един тъжен ден за мен, защото един човек, когато аз много обичах и много уважавах, почина, Йордан Соколов, първи министър на вътрешните работи на демократично избрано правителство в България след мен. Аз познавам Данчо Соколов твърде добре. И разбира се, съм чувал много от критиките, които са били изговарени по негов адрес за това с какво не е успял да се справи от
тежките проблеми, които ни бяха завещани и които представляваха МВР, служби и т.н. И той, както и мнозина други от нас, положи огромни усилия, за да се бори с тази машина. Тези усилия никой от нас не бяха 100% успешни. И не случайно днес ние отново се връщаме към утайките от комунизма, които тежат на днешния ден. Но едновременно с това, срещайки този текст и виждайки онова, срещу което сме били изправени, е редно да си дадем сметка, че нашият живот не е бил предварително разказан и не е бил предварително описан в нечий сценарий или в нечия конспирация. Разбира се, задачите бяха тежки, разбира се, резултатите бяха далеч от това, което всички бихме могли да желаем, но ние правихме своите избори, постъпвахме според това, което можехме да сторим и резултатът е, че дори и когато се сблъскваме с тези утайки на държавната сигурност днес, ние все пак живеем в един свят, който е толкова фундаментално различен от тогавашния, колкото биографиите на тези хора, описани в тази книга, са различни от биографиите на онези, които и днес полагат усилия България да бъде една по-добра страна и българите да живеят по-добре. И най-вече, защото ние често казваме колко важно е да живеем по-добре, най-вече да не забравяме да бъдат свободни, защото свободата е едно нещо, което може да усетиш само тогава, когато тя бъде стъпкана. И е хубаво, че този примитивен начин на стъпване на свободата е описан така убедително от учуване.